Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. През нощта по-значителна ще облачността над западната половина от страната. Ще бъде почти тихо в източните райони с слаб северо-западен вятър. Минималните температури ще са между 3 и 8 градуса, в София около 5. Утре максималните ще се повишат още малко и ще са между 17 и 22 градуса, в София около 19. Денят ще започне слънчево, но още преди обяд ще започне да се развива купеста. Над Западна и Централна България купеста дъждовна облачност и на места ще превали, възможно и да прегърми. Ще духа слаб вятър от север-северо-запад. И в планините ще се развива купеста, над масивите в Западна и Централна България купесто дъждовна облачност. След обедните часове на места ще има краткотрайни валежи от дъжд, над около 2200 метра от сняг. Има условия и за гръмотевици. Ще духа умерен вятър от север. В понеделник ще има повече облаци, на места ще превали краткотраен дъжд с гръмотевици. Във вторник ще бъде слънчево, температурите слабо ще се повишат. Сряда и четвъртък ще се заоблачи и на много места ще има валежи и гръмотевични бури в отделни райони интензивни. Такава е прогнозата за времето. Спокойна нощ!